Добре, хора. Тук сме. Какво става, бе? Какво правиш, бе? Ето, убили се. Някакъв документ. Дай да го видим. To mark of quality office. Тук има някакви стъпки. Тук... майче разбрах какво става тази игра. Майко мила. Тук имало банки, манки, всичко. Ма е така, че той ще дошъл и ги бил. Но... лайк за обясняването. О, не. Да, той като се върна ще ми скочи, нали? Нали, мушлин къпели. И чакайте момент там. Още му. То ми направо. Ок. Ако сенте ви да нам почем. Така е по-добре. Добре. Какво правите, машинисти? Погледайте. Те големи батки. Само, че трябва да би една биричка и едно мизе. Всичко става. След какво правим? Имам някаква карта ли? Някаква карта, не знам. Колега, чупим. Не го тап. Докъм. Ти Whitlabor. Теле. Аз ти е много добре. Здравейте, Whitlabor. Трябва да се приготвя на това. Ти можеш. Get him out! Please! You don't understand! Princess, please! You're please! Майко мил, тук ти изкарахме гащите. Са къде? Тук долу ли? Да. Они са къпи. Хора. Сега къде? На къде? Тук ли сме? Върнат. Чекай. Ко? Какво правиш, бе? Ти много готин. Ти секси. Давай да ходим. Разбрах, че така му се отваря вратата. Което е бабишко. Да, тук ли сме? Да. Камерки, мамерки, всичко. Майко мил. Аз значи пише нещо. Какво става тук е хора? Нищо не знам.
Пипа, не. Проверяю тук ли щипаме. Правя гадло. Ме е страх хора да взема вече. Тук някъде толкова. Те да знам. Who's there? Тук не ми хареса какво се случва. Хора, аз мисля да приключим този епизод, защото път се прибирам с това мишунак. Ами, окей хора, please subscribe, тушете лайк бутона, please точно. Коментирайте какви игри да играем от BS, GTI 5, такива, дето платени, такива силни, просто такива нормални игри, да. И може да оставите коментари какви предизвикателства да ми оставите такива. И от мен това беше, дано да ви е харесало и до следващия път. From the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here. Nigga, started from the bottom.